Na semana eu gostei de tomar. Nós ganhamos ali, tuca, se que tenha está. Não. E que eu não tinha uma postrela, mas tuca. На slow motion. Ето сега и гледах къде. Давайте вие надолу, аз съм горе. Не знам кой ти си. Ти знаеш ли стиш? Гушвай го. Гушвай го и... А, така. Ма краката трябва да не ти се виждат, нали знаеш? Ето толкова далеч трудно ще оцелят, но не е невъзможно. Ами ако искаш, давай, да. Ма се пази по стените първо. Да, и аз това му викам. Ей, толкова бързо те взеха? Ами, трябва да го заложиш някъде, ни пази, ама още е рано. Къде са, а? Аха. Ето, това е добър вариант. Стой са, не мърдай се, защото видях един. Стой. Чак. Не, така идеално, стой. Ние чакаме се родят. Опа! Джонта! О, аз не разбрах, сори! Верно ли влезнаха от всякъде? Бомбата оставих в нашата база, не мога да я запазя, така че... Предпоследната стая. Няма някакъв провес отгоре, само гледам на пушка. Не, не мога. Това ще е... 30. Не там колко нещо такова. Някой ги взима добре обаче.
Кирил е долу, където е скрил. Не, бе само тъмното в кушет. Жорка, къде? Ова горе се изборки. Я само как ми чакам. Нека, нека. Трябва да викнем. Брат, пред тебе има жълти, давай. Има двама жълти пред тебе, давай. Давай, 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 давай. Дева. На последната стая има един. Ясно, да. Някъде там, да. Някой го взе? Ти ли го взе? Идвам, идвам. Къде? Айде. А в дясно също ли няма? Добре, аз ще покрия в дясно. Добре. Ми заложихме на един и влезе в гръб. Да, долу има си трима, момента сме заложили на гръб. Нагоре, да. Е, още един. Двама станаха. Трима станаха. Абе, ни коляната долу. Не знам. Мен дойде ме потупа по рамото вика убийци. Да, да ти бърг в средния пръст. И това любов ли е? Давай, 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 давай. Е, бачо.
Добре, отива горе, обид вече, нека вие като спорите. Обидахме това машина. Заложих на една за Да, и мене ме уби след това. Той пръв ме уби, че бях отзад. Са внимателно да ни изколят пак. Ей, ги раждат. Издадени. Издадени, че сме горе. Така, на първата тяхна стая има един. Добре. Е там, Жорка, е там. Двама са. Един вляво, един вдясно. Един вляво, един вдясно. Я, що не пращаш там? Аз виждам стената, ама... Не, не. Ако искаш, аз ще мина тук, ти да... Е, да, двама на средата има точно. И един най-дясно. Да, тук е... Мога да вземе това. Щита мога да вземе, Жорка. Аре, покрих, покрих. Е, там него има един, ма не мога го отсега. Вече са двама, вече са двама. Целите? Да. Е, там. Жорка, кофти позиция. Убил, убил, убил. Браво. Е, там е. То на прозореца само той ли остана? Да. Да, видя го, той е сега вляво на вратата е, не е на прозореца. На вратата е. На прозореца е. О, вече има и там на вратата един. В края на блока има един. В края на блока има един. Точно, да, там. Браво, уби го. Браво, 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 браво. Давай, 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 давай. Само един на прозореца остана. Да. Убили го. Браво, давай, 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 давай. Thank you.
Един има на тях на дясно. Само той, само един остана. Ея там пред тебе. Не, едва ли? Искаш да те покривам. Добре. Давай. Обезвредия, обезвредия. Шапката не си си... А, махнал си я, бе. Махнал я, бе! Тело е там в дъното, ама е далеч. Вътре в къщата има, ама много са далече, не мога, не ми е точно. Добре, добре, тук съм. Под стълбите ли? Е, там в къщата са много. Така да е, в блока. Къде? Ема аз не мога от този нищо направя. Е, попоръжто се боиш. Обед, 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 обед. Как боли! Опа! Фак! Дева! Толкова ги държах. Краката. Си боли, да ева. Краката. Това е корема, че си боли. Бълно там отдолу. И мене. Минал се отстрани с ляво и облежда напред. Отдолу се взели всичко. Е, бомбата, нали трябва да пазим? А то наше в ляво къде е? Отпред. Май жив. Смисъл към бомбата? Да, до бомбата си. Там зад това, зад скита беше. Да. Наше е наше, така ли? Наше е наше. Ама ме яко ме зриха.